Хората, живеещи на улица Иван Вазов, газят дупки, локви и кал месеци наред. Няма въобще ни тротуар, нито асфалт, по който да минем с бебешката количка. Налагаше ни се дори в зимата и в дъждовете. Слагаме калцуни, който каквото има турбички, за да можем да преминем, защото сме до колене в кал. Бонка Иванова е майка на едномесечна дъщеря. Много е трудно с количка. Чупеца, това е втора количка. Предимно се носи, някой трябва да дойде му срещни, за да се прибера до вкъщи. Фирмата изпълнител не спази изискването да разкопаят само 1,20 м, разкопаха цялата улица, защото така им беше по-удобно. Всичко е разкопано и насипано. Сега те си асфалтират ивицата, заминават си, ние си газем в калта. И водосточните шахти са запушени. Живеещите тук са отправили предложение до общината да възстановят настилката със собствени средства, но получават отказ по думите им заради мониторинга върху проекта. Фирмата изпълнител се притеснява да не бъде обвинена в злоупотреба със средства. И сега община и изпълнител се прехвърлят топката, защото така им е по-лесно, като ни вкарват в един, практически в един нонсенс. Съместник кметът архитект Боян Коларов обеща да се запознае на място с ситуацията. Очакваме неговия отговор.